Здравейте и добре дошли на моя YouTube канал. Казвам се Лалияна за тези, които са за първи път. Това е поредното видео, което правя от поредицата във връзка с моето лечение. За лечението ми на лимфома, който ми откриха февруари месец. Да. Ако чувате гръмотевици и тропане на дъжд, днес е 1 април. С нощи попиля, доколкото разбрах, София изтръгнати дървета, в Враца летящи керемиди. Е, днес дойде и до Пловдив и в момента точно това се случва. Така че ако чуете гръмотевици или нещо такова, да знаете, че е от времето. Както споменах в последното видео, планирала съм да направя две допълнителни видеа, които са планирани. Сега непланираните, там е друга история. Едното е, както казах в предишното видео, относно духовната страна на болестта и на лечението, а другото ще бъде за храненето. Реших първо да е духовната страна и после храненето, защото така по-лесно ще ми бъде да обясня как възприемам аз нещата. А и в крайна сметка храненето е на физическо ниво, но първо трябва на енергийно ниво да се оправят нещата. Тогава вече се случват и на физическо. И така. Какво мога да кажа за духовната страна на проблема? Ами не знам какво е вашето мнение, но лично аз преди срещата ми с духовни практики, различни духовни практики и лично усещане, вътрешно лично усещане. Аз вярвам в кармата и преражданията. Естествено, с това не ангажирам никого. Това си лично моя гледна точка и възприемане. Единственото, което ще спомена по въпроса е, че когато за първи път влезнах в ашрам, аз се почувствах се едно преди половин час съм излезнала от там. Наистина се почувствах у дома и все едно цял живот съм била на това място. Така че очевидно интереса ми към източната философия и духовност е някакси естествена за мен. Та, какво е кармата? Най-общо казано, каквото посееш, това ще пожънеш. Каквото си натрубил, това ще сърваш. Има много варианти да се каже. Но това, заради което го споменаваме, че... Мале как тропа. От моя гледна точка, от гледна точка на моите познания, усещания и така нататък, това, което се случва с мене в момента е в голяма степен и кармично. Има кармична основа. Понякога, преди да дойдем да се родим на Земята, ние избираме в общи линии какво ще ни се случи, какви уроци ще учим и така нататък. Друг момент, ако не си научим уроците или пък заради свободната си воля, правим някакви неща, които ни водат до някакви резултати, които не са чак толкова добри. И като говоря за уроци, имам предвид, че защо възприемам нещата с това, което се случва с мен в момента по този начин? Ами защото принципът е примерно в края на четвърти клас, минаваш някакви изпити и ако си издържиш изпита, т.е. научил си уроците и си издържиш изпита, минаваш пети клас. Нали? Тук говорим за просто конкретен пример, разбираем пример. Ако обаче не си скараш изпитите,
оставаш и повтаряш. Повтаряш до тогава, докато не си научиш урока и не минеш нататък. Ами, мисля, че при мен се получи точно така. От 2018 ми беше дадена възможност да избирам какво правя с живота си. И тогава се оказа, че всъщност тогава ми откриха този синдром на Сюгрен. Беше ми даден знак, че трябва да направя някои промени. Аз започнах да ги правя. Очевидно, обаче не си свърших достатъчно добре нещата и не си научил достатъчно добре урока най-вече. И съответно, в момента урока се повтаря, но по-сложно, защото такъв е принципа. Първо се дава по-лека форма, ако не се научи в по-лека форма, тогава е в по-тежка форма, ако пак не се научи, така може се кара до безкрай. Сега мога да изтъкна 10 причини защо се докарах до тук. Не мисля, че има смисъл. Наистина не мисля, че има смисъл да влизам в подробности. Факт е, че от 2018 насам се върнах към неща, които във времето, с които се срещнах във времето. Съответно енергийни лечения. Рейки. Първо минах всички нива на универсално рейки, без мастърското. И също така всички нива на прана лечение, пранично енергийно лечение. По времето практикувах повече или по-малко. И двете ми даваха много неща. И двете ми помогнаха големи осъзнавания да направя във времето. Въпрос е, че очевидно не беше достатъчно това, което направих. Междувременно открих и работата с ангели и така нататък, и така нататък. Да, занимавам се с най-различни неща. Аз съм широко скроен човек с много интереси, както може би вече знаете, ако следите видеята ми. Имам предвид творческите ми видеа. И очевидно... Въпреки всичко, което правих, не беше достатъчно. Това, което съм правила, очевидно не е било достатъчно. Извинявайте, но трябва да си пия вода. А това е особено задължително при химиотерапия. След химиотерапия е по принцип и преди и след е важно да си пие много течности и много вода, за да може да се изчиства организма. Но и аз по принцип много обичам да пия вода. Всъщност това ми е любимата напитка, така че това не ми пречи по никакъв начин. Та мисълта ми е, че да, много промени направих, много неща промених, обаче очевидно не беше достатъчно и затова се докарах до тук. Стигнах до тук. И всъщност понякога обстоятелствата се стичат така, че когато ти се даде възможност и ти не направиш необходимото, било защото няма желание или защото не разбираш какво трябва да направиш, след това то ти се връща. След това то ти се връща под някаква не много приятна форма. И всъщност осъзнавам, че двете неща, които не можах да направя, които не съм свършила и заради които очевидно, съвсем очевидно се случва това, което се случва в момента, беше промяната в мисленето и промяната в храненето. Значи с промяната в мисленето работя от доста време. За храненето беше по-сложно. Аз съм вегетарианка повече от 30 години. 30 години повече даже. И когато ми го казваше снаха ми, която е инструктор по хранене, с диплома от университета и така нататък, ми казваше, че трябва да променя това, трябва да променя онова, трябва да правя повече изчистване и не знам какво си. Аз се вика, да, добре, добре, добре. Но ето, че в момента, в който се случи това, което се случи, аз започнах да си търся вариантите на хранене. А в интересното за промяната на храненето си още от миналата година, знаех, че трябва да направя нещо, просто не знаех какво и как да го направя. Не знаех какво трябва да направя, как да го направя и така нататък. И... Да, много е забавно, когато попиташ лекуващия си лекар, добре, в моето състояние, какво е добре да ям,
какво е полезно, какво не е полезно, и той ти каже: яш си каквото си ял до сега. Няма ограничения, прави си каквото си искаш, яш си колкото искаш, каквото си искаш си яш. Не е нужно да правиш промяна. Що казвам, че е странно и забавно, защото това звучи доста... доста... Ами, общо взето, живял си си така до сега, продължавай си живееш, няма какво да се промениш. А всъщност всяка болест идва, за да ни покаже, че им трябва да се промени нещо. Че ако променим нещо, можем да решим проблема или поне да си облегчим многократно проблема. И така, за храненето ще говоря в следващото видео. Но да говорим малко за промяната в мисленето, защото се оказа, че очевидно съм работила на много нива, по много начини, но... Но... все пак, както казах, имаше неща, които не съм върху които не съм работила достатъчно. И като го казах, беше 11 минути и 11 секунди. Добре, това е хубаво. Та, пример за промяна в мисленето. Поради причини, които няма да споменавам, които няма нужда да влизам в подробности, като тинейджърка влезах в един много тежък период. Къде вината си беше моя, в смисъл защото го допуснах, но тогава нямаше кой да, въпреки подкрепата на семейството ми, тогава нямаше кой да ми обяснява тези неща, защото 80-те години в България за такива неща не се говорише. Сигурно имало хора, които са можели да ми помогнат, които са можели да ме насочат, но просто тогава не се говорише за тези неща. И всъщност от един много супер слънчево, усмихнато, щастливо дете аз се превърнах в един мизантроп, който мрази себе си, който вярваше, че е млад човек, който вярваше, че е вярвах, че съм грозна, дебела и никой не ме харесва. В интерес на истината много години по-късно, когато осъзнах колко е тъпо всичко това и колко е далеч от истината и започнах да се харесвам и да се приемам, в един момент се оказа, че хората ме харесват. Просто аз си въобразявах, че не ме харесват. Но мисля, че това е проблем, с който много хора са се сблъсквали. Та мисълта ми с това негативно мислене, което придобих тогава, в годините само се увеличаваше. Накрая стигна до един момент, когато трябваше да променя много драстично нещата. Защо разказвам това предисловие? Ами защото най-силната промяна в мисленето, което мога да дам като пример, е, че е това, което казах в едно от предишните видеа. Извинявам се за черния хумор. Но от човек, който виждаше всичко в черни краски и така нататък, стигнал до там, че осъзнах, че парите, осъзнах и казах и по-рано, парите за погребението отидаха, за да направя нужните изследвания, за да мога да живея. И ми по-голяма промяна в мисленето не мога да дам друг пример, който е нещо по-сериозно, защото по-рано щеше да бъде: ох, сега колко пари съм дала, толкова много ми струва, но не. Знам, че звучи гадно, звучи грубо, обаче е факт. Така че очевидно промяната е започнала. Най-после съм започнала онази промяна, която истински ще ми помогне да реша проблема. И просто удивително как хората около мене направо не могат да повярват колко съм усмихната, колко съм позитивна, когато бях в болницата. В един момент осъзнах, че ако искам да си поддържа моите вибрации високи, трябва да помагам на жените в стаята, те да се чувстват добре, за да мога аз да се чувствам добре. Защото като един емпат, съответно аз попивам чуждите енергии. И честно казвам, това доста ми влияе. И единственият начин, за да мога аз да съм добре, беше да ми дигам на тях духа, за да може моя дух да е добре. И очевидно се получаваше, защото... енергията в стаята много се променяше с времето.
но на моменти тежи много. Натоварващо е. Но се надявам, че нещата ще стават все по-добре. Та, това е промяната в мисленето. Отделно, другото нещо, с което се занимавам, нали, освен енергийното лечение, промяната в мисленето, работата с ангелите, осъзнаването, че някои неща са си чисто кармични, просто трябва да се мина през тях, да се научи урока. Както се казва, когато си научиш урока, вече няма нужда от него и съответно продължаваш нататък. Но другото нещо, за което искам да споделя, е хомеопатията. Така, защо се замислиха? Ми защото да, хомеопатията и шуслеровите соли. Шуслеровите соли, които са пак вид хомеопатично, пак на някаква такава основа са. Защо ми е малко сложно да говоря за това? Ми защото преди много години това е още една промяна в мисленето. Всъщност от 2016-та започнах да ходя при моята хомеопатка. Благодаря ти, Нина, че винаги успяваш да ми помогнеш. Но за хомеопатия знам още от 90 и някоя година. За съжаление, двата случая, които познавах. Единия беше една позната, която беше с миома, отишла на хомеопат, обаче нещо не знам какво и в крайна сметка се е наложила операция, като е било много тежко положението. Сега, когато ти кажат, открих такова и такова, потом ми даде, пък аз щях да умра, пък не знам кой, накрая пак ме оперираха. Какво мнение можеш да се създадеш за нещо, което не разбираш, не си наясно и просто го представят в една такава светлина. Сега, въз основа на целият опит, който съм придобила, наблюдения, опит и така нататък, съм наясно, ми е ясно, че или не е било правилното лекарство, или било твърде късно и затова не съм можела да й помогна. Нямам идея. Това беше много давно. Това беше, не знам, 95-та, 6-та, 7-та. Много давно беше. Само помня, че беше много давна. Както и да е, жената оцеля, оживя и така нататък. Другия път пък е една моя трета, четвърта братовчетка, както се оказа във времето, тя пък точно обратното. Ходеше редовно при хомеопатии, все не можеха да й улучат правилното лекарство, бяха и се проявили други проблеми, междувременно заради погрешно лекарство, но тя твърдо вярваше, че хомеопатията ще й помогне. И така, от едната страна имах опит, нали, имах изказването на жена, която е имала негативен ефект, и от другата страна и съответно не вярваше, обвиняваше за всичко по хомеопата си. Нали, не знам подробности. От друга страна беше моята братовчетка и приятелка, която пък твърдо вярваше в процеса, обаче нещо се не можеха да я улучат. И в смисъл резултатите при нея бяха по-скоро негативни, но тя твърдо вярваше, че това ще й помогне. Не знам, тогава от много години съм изгубила връзка с нея. Там имаше други истории. И когато снаха ми дойде тук в Пловдив и откриха много сериозно заболяване, и тогава тя тръгна да търси алтернативни решения, така попадна на своя лекар хомеопат, доктор хомеопат, който й помогна много. Помогна и, нали, той това и тази болест, нейната болест, няма лечение. Въпросът е, че има облегчение, голямо облегчение. И оттам нататък цялото семейство се лекува с хомеопатия. Тя много пъти ми е говорила, и брат ми много пъти ми е говорил, и виждах резултатите при тях, и при децата, и при всички, въобще как нещата се оправят при тях. Но аз продължавах да си имам това мое вътрешно усещане, че хубаво, прекрасно, това не е за мен обаче. Докато в един момент не реших да пробвам и се оказа, че за щастие попаднах на правилния човек. И в момента тя ми помага, моята хомеопатка ми помага за това да преминавам по-леко през процеса.
смисъл, че ми дава едно лекарство. Сега не казвам имената на лекарствата, защото всичко е много индивидуално. Ако нямате опит с хомеопатия и искате да опитате, единственото, което мога да ви дам като съвет е: усетете човека, при който сте отишли. Ако го усещате като вашия човек, значи вие ще можете да споделите всичко и съответно той да намери правилното лечение. Ако не се чувствате комфортно с човека, вие ще примълчите нещо. Не защото искате да примълчите, а защото най-вероятно дори няма да осъзнавате, че го премълчавате. Значи при условие, че когато аз отивам при Нина, самата мисъл, аз отивам при Нина, без значение каква е причината конкретно да отида, нали, да си взема час при нея, но колкото и да е било тежко положението, отивайки към нея, към кабинета, аз вече започвам да се чувствам щастлива, спокойна, си казвам, да, сега ще намерим решение и така нататък. И аз всъщност самата мисъл, аз отивам да си поговоря с нея, тя ще ми намери решение, но също така и ще ми свърши работата на психотерапевт. И просто защото аз ще си споделя това, което ми тежи, и благодарение на това тя ще ми намери лечение. И на практика става, че аз като отида при нея, вече едва ли не половината проблем го няма. Той си е тръгнал още преди да съм отишла при нея, преди да съм почнала да говоря с нея. И затова, както казах, единственият съвет, който мога да ви дам, усетете човека. Ако го усетите като вашия човек, значи тогава най-вероятно всичко ще стане по най-добрия начин. Ако не го усещате като своя човек, рискувате да премълчите нещо, което може да се окаже важно. Това ви го казвам, защото въпреки че аз имам пълно доверие на Нина и знам много добре как работят нещата, и аз не просто вярвам на нея, аз вярвам на процеса, понеже го видях върху себе си, изпитах го върху себе си. И въпреки че, нали, аз изподелям какво ми е, що ми е, защото това определя и лечението, съответно в един момент изведнъж от някъде изкача нещо, което уж няма никаква връзка с това, което съм говорила преди това. Но в един момент се оказа, че тя трябва да ми смени лекарство, защото това малко нещо, което ми е дошло в последния момент да го кажа, променя тотално цялата картина. Аз дори не съм го крила. Просто, нали, като си говори човек и то му идва от някъде. И то явно не случайно ми идва, когато става дума за нещо такова. Не случайно идва, защото това ще помогне за правилното лечение. Така че да, това има много сериозни, много, щях да кажа последици, не са последици, много сериозна помощ ми е на мене лично това. Така че да, аз работих по много, на много нива. Просто всички жени, с които съм говорила до сега, пък аз 3 пъти съм лежала в болницата и доста не съм повторила, за сега не съм повторила нито една от жените, с които съм била, което прави много народ. И като им говоря за яденето, какво правя за яденето и така нататък, и те просто, те си живеят както са си живяли преди това. И очевидно не се коментира много тези неща, но пък от друга страна, след като информацията ми е дадена и мога да я използвам и мога да видя резултата от нея, не виждам защо трябва да си я пазя за себе си. Крайна сметка, идеята на цялата тази поредица от видеа е именно да споделям това, което съм научила и видяла и така нататък, и да бъда полезна. И така, какво друго исках да кажа? Ами, всъщност, като бях като излезнах от болницата, отидох отново при Нина, за да можем да видим какво правим с лечението ми от тук нататък. Дали ще сменяме лекарства, дали няма да сменяме. Нали, какво правим. И всъщност осъзнах нещо много сериозно. И понеже аз много се дразних от това, че нещата се случват бавно, от това, че трябва да чакам един резултат, втори резултат, потвърждение, пък
В крайна сметка това заболяване, особено при моето заболяване, особено при по-млади хора, е много агресивно и съответно деца вика може, айде не часове, но една седмица може да се окаже много сериозна разликата. И нали се дразних някакси така, ама защо не става, искам да се почва, да се приключва и така нататък. Но в един момент осъзнах, аз започнах да работя на всичките тези нива, за които говорих, енергийно мислене и така нататък, хранене. И всъщност тази духовна енергийна работа, а и нали, съответно хранителна работа, която съм си свършила, промяна в храненето, промяна в нещата, които консумирам, очевидно всичко това се отразява по някакъв начин на цялото. И всъщност, както се казва, аз съм си свършила енергийната работа, т.е. аз съм свършила работата на енергийно ниво, на енергийно и духовно ниво. И така стигнах и до физическото ниво, физическото лечение. И господарих това с Нина, тя е викам, не знам ако трябваше да почна от физическо ниво, какво щеше да бъде. Тя, единственото, което ми каза беше, ако не беше свършила другата работа, а беше започнала направо с химиотерапията, просто нямаше да имаш сили да правиш каквото и да било друго. И като се замисля, да, така е. Така че всъщност аз много се дразних от това, че нещата се случват бавно, но всъщност те се случват бавно, защото е трябвало да свърша другата работа, за да може физическата работа да мине по-леко. Нали, сега в момента говоря от перспективата на първо лечение. По принцип трябвало да бъде 4 месеца, но доктора ми каза, че ще бъде 6, просто за да са сигурни, че всичко е изчистено, защото макар и само локално, само тук, е много голямо. И те, за да са сигурни, че всичко е наред, са решили, че ще го правят 6 месеца. Така че един мина, остават още 5. Да живот и здраве, аз продължавам да си правя моите практики, другите практики. И разчитам и вярвам, че всичко ще се случи по най-добрия за мен начин. Близо половин час стана. Ано не съм ви била досадна. Крайна сметка, благодаря на тези, които останаха до края. Следващото видео ще бъде на тема хранене. Или поне моят вариант на хранене. Моят вариант какво правя аз. Защото, както казах, споделям личен опит. Не ангажирам никого. Аз не съм лекар, не съм специалист, не мога да давам съвети кой какво как да прави. Аз мога да споделя личния си опит. Оттам нататък вече има всеки свободния избор да реши да пробва или да не пробва. Но не съм авторитет. Искам да наблегна на това. Не съм авторитет по тези неща. Това, което споделяме, това през което аз съм минала, това, което съм установила за себе си и за хората около мен. Окей, благодаря ви, ако сте останали с мен до края. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да съм ви била полезна. И още гърми. Вече не вали, не тропа толкова много. Дано не е било много досадно. И така, до следващия път. Желая ви да сте много здрави. Грижете се за себе си, за хората, които обичате. Казвайте им всеки ден колко много ги обичате и колко много се радвате, че сте заедно. И толкова от мен. Чао, до другия път!